Зимният сезон ни дава много поводи да се съберем с близките си около масата. И може би той отправя най-голямо предизвикателство пред всички – да сервираме здравословни ястия по време на празниците. И именно това е мисията на авторите на книгата «Около масата през зимните празници». Тук Елена Петрелийска и Николай Красимиров предлагат микс от здравословни и иновативни авторски рецепти с уникален вкус, аромати и цветове. Ще прочетете за теми като тези: да си набавите ценни нутриенти през зимата, куп здравословни варианти за бъдни вечер, коледа и новогодишната вечер, как да си направите здравословен януарски бранч или пък какъв режим да следвате за силен имунитет. В рецепти като картофен кускус, снари пробиотичен дресинг, от кестени с салата от цикория, лучена супа с бадемова бисквитка, коледен кейк, червено кадифе, севиче с лаврак и чай каркаде или пухкави нахутени палачинки с кефир и горски плодове. Около масата през зимните празници е книга вдъхновена от любовта към храната и философията за здравословно хранене, в която ще откриете иновативни авторски рецепти, с които определено ще изненадате и впечатлите своите близки и цялото семейство.